Протест срещу мигранти се организира днес. Той ще бъде под формата на митинг-концерт, организиран от инициативен комитет. Митинг-концерт против мигрантите. Стартът даде Ямбол, където от месец протестират заради проекта за бежански център в село Бояново. 3000 души се събраха в Ямбол на митинг-концерт срещу бежанците. Жителите на града препълниха спортната зала, за да кажат не на настаняването на мигранти в село Бояново. Тази тема ще коментираме заедно с Емил Коен и Ирина Георгиева, която е част от въпросния инициативен комитет за провеждане на местен референдум в Ямбол на Ямбол. Нямам нищо против тяхната култура и техния етнос, но... Но да не са там. Вие, ако ви давате една кутия с бомбони и не знаете кои са отровни, а кои не, ще вземете ли? Вие не изпитвате ли страх от това, което виждате? Чувствате ли се сигурни, когато виждате тези неща, които слушат? Изпитвате страх, нали? Не, чувствам се спокойно. Не се чувствам спокойна. изплашена, да. Който иска нашата страна да стане допълнителна мишена на Ислямска държава и на Ал-Кайда, нека да прави такива референдуми. Това е положението. Какво да кажем на тези хора, които обаче наистина се притесняват за децата си? На тези хора... И не искат чужденци на територията на населените места. Ето дори в центъра на София има проблеми, виждате, Хубаво има. В мост, Ловче, Купел. За тази цел има полиция. Да дадем думата отново на Ирина.